когато ме изпращаха родителите ми на училище. Сутрин ми правеха по пара вкъщи и имаше едно предаване по Радио Хоризонт "Дела и документи". И до този момент имам този спомен на този твърд, така мъжки глас, който разказваше разни исторически факти и събития и ме подготвяше за училище. Слушахме приказките сутринта, едно петелче пееше и просто аз го мразих тогава всъщност. Рано те карат да ставаш и някаква приказка имаше по БНР с един специфичен такъв звук на един петел и една песничка, където ми се набила, сигурно ще я помня цял живот. В едно от предаvanията разказаха вицове. Това продължи години наред. Всяка сутрин цялото семейство на закуска слушаме Радио Хоризонт. Трябва да не цензурим, нали? Честит Международен ден на радиото, мили слушатели! Седнете, отпуснете се и оставете вълните на носталгията да ви залеят.